Добре дошъл в Германия. Вече си се регистрирал, отворил си банкова сметка и си готов да започнеш работа. Но какво става с пенсията или с досегашният ти стаж от България? В това видео ще ти обясним как работи немското пенсионно осигуряване и за какво трябва да внимаваш. Здравей и добре дошъл на нашия канал. Ние сме първият застрахователен брокер в Германия с български език и имаме над 15 години опит на пазара. В това видео ще обясним как работи немското пенсионно осигуряване, различните пенсии, които можеш да получиш и как работи пенсионирането. Немската пенсионна система е изградена на три основи: държавната пенсионна осигуровка, частното пенсионно осигуряване с държавни субсидии и изцяло частно застраховане. В това видео ще се концентрираме върху държавното осигуряване. Частните пенсионни застраховки ще разгледаме в следващи клипове, но ако имаш интерес, може да ни се обадиш още сега. В Германия държавната пенсионна система е изградена на принципа младите плащат за старите. Тоест, с твоите вноски за пенсия ти финансираш пенсиите на сегашните пенсионери. Съответно, когато дойде време ти да се пенсионираш, тогава работещите ще плащат за твоята пенсия. Основната пенсия, която се изплаща от държавата, е пенсия по възраст. Както и в България, когато стигнеш определена възраст, можеш да спреш да работиш и да получаваш месечна сума от държавата. Към момента възрастта за пенсиониране е 67 години, но при определени условия можеш да се пенсионираш и по-рано. За да получиш пенсия по възраст, освен навършването на 67 години, имаш изискването да си работил и плащал вноски поне 60 месеца или 5 пълни години в Германия. Ако ти се роди дете, пенсионният институт ще запише 3 години към твоята пенсионна сметка, все едно си работил и плащал вноски. Тези 3 години можеш да вземеш за всяко дете, което ти се роди и отглеждаш. Имай предвид, че само един от родителите може да получи тези 3 години. Допълнително, пенсионният институт има задачата да подпомага деца, останали сираци, както и хора, които са загубили съпруг или съпруга. Това са пенсиите за сираци, за вдовици или вдовци. За тези видове пенсии също има изискване за 60 месеца плащане на вноските. При пенсията за сираци условието е родителите да са изпълнили тези 60-месечни вноски. Също така се подпомагат хора с увреждания, които не могат да работят повече от 3 или 6 часа на ден. Тук също го има условието за 60 месеца. Как можеш да се пенсионираш преди 67 години? В Германия все още има някои опции за ранно пенсиониране. Една от възможностите е запазена за хората с увреждания. Те могат да се пенсионират още на 62 години, но тогава ще имат отдръжки от пенсията. Алтернативно могат да се пенсионират на 65 години без отдръжки. Ако нямаш увреждания, може да се пенсионираш най-рано на 63 години при условие, че си работил поне 35 години в Германия. Тук също ще имаш отдръжки. Ако имаш 45 години стаж в Германия зад гърба си, можеш да се пенсионираш на 65 без никакви отдръжки. Имай предвид, че можеш да си върнеш и вноските за пенсия, ако решиш да напуснеш Германия за постоянно, но само ако не си изпълнил условието за 60 месечни вноски. Ако вече си изпълнил това условие, ще получаваш немска пенсия след навършване на 67 години. Абонирай се за нашия канал, защото в следващите видеа ще разгледаме каква пенсия точно ще вземаш от Германия. Застраховай се правилно!